което с право трябва да бъде поставено върху Александър Томаш. Ето прозвучава сигнала на Николай Йорданов. Начало на матча да пробие от дясно. Георги Андонов. Залъгващо движение пада в наказателното поле. Нищото на футболиста на Верея. Ето отново. Не съм сигурен, честно казано, че в случая имаше контакт между Тодор Паланков. Не, категорично. Пред не се умя да я изчисти. Домовчински. Продължава за Елженио. Елженио вече в наказателното поле. Пробва сам да завърши. Добре бе изведен зад гърба на Траян Траянов в този случай Педро Елженио. Между другото, това бе комбинация между Георги Иванов и неговите помощници. Пандаловски праща топката в наказателното поле. Андонов с глава. Малко да даде доста добър резултат за Верея. Но успя да осъществи достатъчно добър контакт с топката при изпълнението с глава Георги Андонов. Не съм сигурен дали в този момент той не опита да овладее топката. Опитва да я замесен всячески в действието. Пирол тества и мерника си от дистанция. Да, виждаме първата реална опасност пред вратата на Верея. 20-ти минути след. Киркач ще има шанса да изпълни още един корнер. Този път различно като изпълнение и стрел с глава. Ние не бе Георги Андонов. Скочи от втора позиция, не успя обаче да насочи топката достатъчно добре. Ентери на гостите. Ето го центрирането. Керкар към близката града и стрел с напречната града. Отличен усет. Хубав бе като цяло и удара на Иван Бандаловски. Малко точност обаче не му достигна. Иначе на контратака, каквато следва за Черно море. Костадинов. Хубаво докосване. Костадинов опитва да завърши сам. Черно море дочака първата си контратака. Това обаче не бе завършващи удар, който да я увенчае с успех. Това остана субект. Балджийски. Балджийски опитва сам да завърши. О, какво изпълнение. Но ако тук не бе на месеца на вратаря на Верея, това щеше да е дебютното попадение в мача. Страхотен удар от границата на наказателното поле на Балджийски. Виждате, топката падаше тук под напречната. Особи сега Янислав Иванов притеснява Цветков. Янислав Иванов. Подхлъзна се. Вероятно видяхте как подаде един от... Всъщност десния крак на Цветков. Оттам насетне той се сблъска със собствения си вратар. Неговото центриране е към далечната града. Атакувана бе топката от Домовчински. Не стига до него. Елженио. Още един удар с глава. Пак Иван Бандаловски. Още веднъж обаче не бе точен с изпълнението си. Умел иначе в този аспект от играта Иван Бандаловски. Но този път топката дойде и прекалено ниско за него. Хубави финтове на Костадинов. Успява да се справи на фланга. Следва и центриране. Липса на... Очаквайте подобни грешки тогава, когато става въпрос за това, че все пак Бандаловски, например, е провел тренировки със своите нови съотборници в рамките на, може би, около... Следва негово подаване. Бакари пропуска топката и стрел на Костадинов. Черно море опитва да направи така, че нещата на Трейс Арена да се случат. Но дори тогава, когато стигаме до финален удар към една от двете врати, качеството на завършващия продукт. Паса е насочен към него. Шанс за Черно море. Костадинов шутира. Не точно. Чудесен поглед на Бакари. Изобщо всичко започна от прекрасната му работа в средата на терена. И най-вече физически аспект в неговата игра. Съхрани топката, успя да покаже и погледа, с който разполага. Костадинов не бе достатъчно прецизен с удара. Ето го сигнала. Следва шут на Елженио, това е обещаващо. Вложи необходимия фаут в това свое изпълнение Педро Елженио. Топка за Инком. Той центрира към наказателното поле. Бенгюзов опита да атакува топка. Истината е такава, че тук в отбрана футболиста на моряците използва и двете си ръце, наистина, за да спре Иванов. Отклонява топката за Педро Елженио. Той използва скоростта си. Елженио! Колко интересно решение! И ето отново. Венков нямаше шанс в надбягването с Педро Елженио. Интересно, при такъв ъгъл нямаше много опции пред футболиста на Верея. Сумарно още едва 9 минути игра за Николай Минков, роденият през 97-ма футболист. Сега Бенгюзов шутира към вратата.
Ето отново ситуацията преди малко. Шром не успя да изчисти убедително. Бенгюзов шутира, но категорично тук за игра с ръка не може да става въпрос. Елженио, хубаво обръщане. Елженио опитва да завърши сам. Шром. Е, тук, уважаеми зрители, вероятно видяхме, не бих казал кулминацията, но пък финалният штрих в двубоя на Трейс Арена. Шром не се поддаде, изпълнението не бе достойно или поне не бе достатъчно солидно, за да го преодолее. Ето го финалния съдийски сигнал на Николай Йорданов. 90 минути чакахме героя на сцената на Трейс Арена.